Добър ден, старшина Помоков. Добър ден. Сега взимаш този бял лист и почваш да пишеш какви нарушения си извършил до момента. Но на финикийски. Ама аз не знам финикийски. Знаеш, пиши защо направи всички тези нарушения. Не знаеш, а половината писмо вече си го написал. Коса Хилиша! Старшина Помоков. Коса Хилиша. Кажи поне добър ден, бе. Гай му да някакъв. Аз не знам финикийски. Ха-ха-ха!